Здравейте, приятели! Това е много кратък клип, който в момента го правя. Очаквайте точно след малко епизода, свързан точно с тази игра. Играта се казва Heroes of the Storm. Обещано видео за всички, които обичате героите на Warcraft, Starcraft 2, Diablo, Overwatch. Така че приятно гледане, пожелавам. Върнах се от тази игра, ще видите много интересни неща от тук нататък. Иначе как стъпяте, като е настроението. Така, нас не интересува обаче най-важната част, тук с героите. В бъдеще обещавам повече интересни епизоди, да видите какво представляват тези герои, за какво става въпрос. Даже, които още не сме ги взели, ще ги разгледаме, преди да ги вземаме и така. Да скифаме като първите пичове. Това са ни любимите герои. Тъй аз съм влогър, тъй аз съм човек, който обича да играе игри. Тук може би ще е супер, ако има малко звук от играта. Така е добре, да? Идеално. Така идеално, така ме чувате идеално. Така малко така звука, като чувате, повече чувате мене. Цялата усещане е тук виждано. Така, тук може да правим тук саунда. Така, тук е добре. Така е добре. Ще гледаме какво представлява играта. Лека по лека. Така, имаме Уилър. Така, ето ги уилърите. Така, Асасин. Това са по класа, така. И една новина, саппорт, специалист и мултиклас. Това е много интересен клас. Като има само един герой там. Добре. Аз ме интересува обаче, защо хората като се обичат да играят това много интересни герои. Може да пробват много неща, но и за тях ще си говорим. Лека по лека ще се включим малко повече. Да стигнем до тази част, защо хората играят това, което харесват. Защо като цяло хората харесват да играят моба. Но все пак тук е любимите герои. Ето има Ев, новата героиня. Уникална героиня, след време ще си я взема. Да, сега, аз ми се съл сега. Готово настроение, обаче сега ще ви кажа. Това са героите, които ги имам. Три героя. И да, съвсем гледам. Завърнах цял в играта, така че голямо настроение. Или да ми е любимия герой, то е ясно. Ясно ще бъде интересно усещането. Иначе за вас, кой е любимия герой, който обичате да играете точно в тази игра? И какво е усещането, когато играете с любимия си герой? Ей, Джейна ми е любимата, как? Уникална матка. Така че, да, и с тази маска. Така че голямо настроение. Сега, интересува ме, че какво става въпрос. И ще видим толкова голод. Има ли минава на квести, така че ще видите. Днеска... Ако не сказа с това с новите епизоди, до вечера ще се уча да направя. Сега ще видите тези готови епизодите. Ще видите, е така, масло ще ги се случа да ги направя. И така, иначе аз съм към герои, сега ще ви кажа. Така. Така. Да, и за него ще си говорим повече. Да. Ето го или да. Да, имам и този скин, който е много котен. Скин обначава да облечеш данния герой. И да е още по-як. Това е много як скин. И виж този. И пък този. Аз съм играл със този скин на Рейден. Аз съм играл още с този. И с този скин.
400. Tiens, d'où il est là? Là, Et tu mets de whisky dans la live. T'as bougé? Tiens. D'où il est là? Mais je trouve que tu mets pas en voiture. D'accord. Il est bon, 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 Moi j'ai tourné. Ouais, toi je peux. Il y a une vidéo de quoi ça, toi. Non. Ouais. Il est intéressant. Tiens, il est amené à 4 kg. Je te manque de temps de 5 kg. On a acheté ça, ouais, c'est une. Parce qu'à un problème au niveau, on a acheté Giveaway. Tost. Докато играта с вашите герои можете да дигате ниво. Така, тук можете да играете. Значи, versus I, т.е. част начало. Тук е тренинг, окей. Тук е и цяло. Може да играете. Пълно избирателите по този начин. Обаче, вашия отбор ще бъде. Пак ще бъде Ай. Също Ай. Също бото. Така, тази част, която означава, че избирате дадени герои, където имате като личност или пък го имате. Има тук на Free to Play. Избирате го. И може да играте също соло, пак също Ай, но този път тук в отбора си ще имате на рано ще се спадне, играте също това, което се случва. И пак дигате опит, като въпрос е, че си заедно, т.е. заедно сте с други хора, които също игра тази игра. Пак, то е пак също ботове, така че да. Така че вие може да играете със своите приятели, също да играете по този начин. Другия ме говорите кой матч. Тук може да се хване някакви такива рандоми, или пък да играете също с приятели, също е много важно. Така че да. Но вече за Unranked, още не сме стигнали тази част, трябва да имаме повече герои. Да. 14 поне. Да. Ето, случва. Така че, да. Имаме и ранки, да, но още сме стигнали. Любимото обаче е тази част. Имаме една победа тук. Ще видите за какво става въпрос, скоро време, в следващите епизоди. Всъщност, днес ще кача един епизод, ще видите как е усещането. Даже днес ще се случи да направя епизод, всъщност. И след като малко настроение, мисля, че думите ми искам да видя какво ще ми се хвана. Ето тук, тези честове тук. Много яки честове са. А тук за Custom Deals, т.е. може да където ми някаква игра. И пълно, може бъде този. Няма се как става. Така, готова грейм. Така, тук. И такива неща. Ето ми, лайтваме.
Okay, we'll see. We'll see. Така че след време, когато ще има повече герои, повече слънни, така, повече дигаме, нивата им вече ще дигаме и естествено тяхното посещане с... Да. Че да. Ние ще имаме супер герои, тъй от тях, този от дявол, този от лакът, още един дни от дявол, Тирин, Скан, Старкрафт, Хупен, от дявол, това го знаете с мен. Ето учената, така, този го пише така. Значи, той го пише така, който прави Тирин, аз ще го имам цъката, която се прави. Аз, като прави ротация, т.е. може да го изправя да ми герой. А, което най-готиното ми хареса. Така, ето го всъщност новия скин на този герой. Друго нещо, когато ви се пане скин на даден герой, а пък вие го нямате, просто не сте си го купили, можете, това е готиното, можете да пробвате неговия скин, който вие го имате. Ето както е този герой. Ето веднага мога да го скин, който ми се пада. Ето скин ми се пада. Много е готин. Това е. Уникален. Е, има разлика. Този стои. И ми се пада, често ми се пада този скин. Представете се, какво също значи. Аз още нямам този герой, т.е. трябва 10 000 каут. И толкова джемс, 750 джемс. И имам възможността да игра с неговия скин, който уникален, който ми се падна, така че... Да. Някой. Как да го знаем? Този е такъв саппорт. Мале. Все пак, о, Мурадин. Мурадин е камен. Герой. Още го нямам. И време ще го взема. Ето е Саня, от дявол. Ей, Саня. Ех, не си че по-добре. Този е доста интересен. Ще видите с него как се играе. Днеска ще отсъкам всеки един от тези, които са открито плей, които ги има. Който имам са 3, който ви казах, а пък тези, които са добре, също са супер така. Доста интересен съм. Да, ето и любовите умения всъщност. Ето любовите са много интересни. Любовите ми видите на този герой е този от това. Се чуя дали съм да го взема този герой, защото е един лесните герои. Защото той е един, той всъщност е от първите герои в Heroes of the Storm и действително
por su interés, ¿no? И аз като гледам как е положението, аз още малко ще мога да го взема. Така че следващия герой, мисля, да сме този. Към герои, и може да видите. Както гледат така героите, може да видите колко струват. Посещането. Обаче не се трудно да такива се приготвя, мисля, че доста ярки герои са. Така също си гледаме може. Там е това на трябва, че тук има и легендарни герои. Нямам си идея как се играе с това. Каквото нещо. Я да го видя всъщност и с това ще завършим. Но трябва мана да използва своите спелове. Интересен герой. Това беше бързо.
Vete, ves todo. Izbozva košto, mušnjavost to, ne, sve što se to ugoje. Na ovu stranu gdje to se čovjeno. А преди го нямаше много фюрия. Това беше. Така, неки пасивки. А, така в фонтанчето на работа. Ако се хилни. Аз сме също лички. Това е готиното, че можем да по този начин, даже героя да го нямаме, да можем да го пробваме. Сега героя го нямам, така че. Това е готиното. Това е полата и слушавате. Ще го вземете ли няма? И така. Също играш любите си герои, това е нещо много готино. Нещо чето, че... Чакай, има един път Чо, другия Тенгао. Я думал, така, а то это с Гао. Очень было интересно.
durch Interesse. Ja, stehe ich brauche. Gut, das heißt, der Button ist nicht mehr interessant. Das ist schön. Play. Ja, gut. Das. Gut, gucken wir jetzt. Schauen wir. Na ja. Tja, das ist schon. Oh, come on. We must hurry. I have no time for idle nonsense. Da się widzę tylko kogoś, tam nie pilnie ulikało. A patrzcie, jak było zresztą, gdy gra to się mu na rankę, to się zupełnie przyjmą foku, gdy gra na rankę. Kiedy interes mam z taką opuszczeniu. Odkazujcie mi kości, kości mi na zaskam. И дропал то. Чуть как всегда раз не обманывал. Телепорт. Сноч кого глядаєш? Послуш було като телепорт. Там є кіф. Цього дійсно капає. Є. Нікого. Так, власне, інтересує, думаю, наша штука може сюди. Choose a talent. Choose a talent. Choose a talent. Choose a talent. Teleport.
películas. Come meno bueno acá. Pues no me quedé tan bien. Como yo todo. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Já tady a ještě vidím vám pokaznu, jako to bylo s učím a počítá skipnout supermatnost. A počítá, že si s učím a pokážeme z knihy Roy Potter, každý pokážeme. S učím a počítá, s učím a počítá písání a slunce do Geroitu. I da, to až bude epizoda. Což možná, já což možná pokážeme и герой под Overwatch, мой визуал. И тема, и сет ваше слышим. Кто? Да, с каких улицах. Никогда видел, слышим, сколько старого. Ханзо. И мой фанат Overwatch. А, и сами, какой старый Ханзо. Не мой сын герой Ханзо, знам, слышим, за историю той Ханзо. Dost interesant to není. Takže stavě to měli tak hlavně Gen. I Genji. Lidší tvoje. To má trest. Mám i Genji tako. To je legendární герой. Интересный у меня. Вот туда давай. Так а что да. Я пускаю интересная травичка. Побычь вас. Очень интересует, как вы видите, любите мы таланты. Вот как. Так, вот пассив. Что? Так, а комнаточки-то? Choose a talent.
choose a talent. Ce qui se présente. Choose a talent. Est-ce que je peux? C'est pas que support. Интересно, мне. І у цього ще решті проблеми. Така. Це інтересує Генжі. Играти Генджі буде легендарний герой. Що тим буде якась історія з Ханзом, яку тут буде зробити? Осталось інтересуємо запак. Ніколи сам грав Генджі. Це вже як хочеться. Це реально повна геміка збиття. Overwatch, така чого. Це вже хвалатом, що грав Генджі, така чого. Ой, войско не по умозочку. Твой спрямо, кто-то сын. Так, я использую. Пасив, только интересно. О, на это Дракон Нейт. Это ваше использование. Поздно.
Това е дефект. Оу! Така малко сбърках. Цяло и с това завършваме. Алекс видео и не. Знаете си кой е на хората, които играят Overwatch, как са ги играли и как е усещането ми. Support. Ето ми support играе. Hello, Lucio. Това е support герой, т.е. има видео support и този support герой. Ай, support се взима тилна как. Ха-ха, да, му помагат на своя тим. И затова са support, че да ти помагат. Choose a talent.
choose a talent. Ну и хорошо, и тут закатывался. Вот все. Катай, ты. Это как раз один килл всё, давай. Такой град. Очень жестко ты играл, плюс мага не было. Тратится. Использует этот мага, по магу килл это получал. Что помогом сколько тут получили килы. Так гуляет. А помните, тут герой вообще-то комментарий. Ще видим отново същия път. Днеска или късно ще видите. Виждали съм с професорът с Heroes of Storm. Както усещането. Как си игра, как е настроението. Да. Може да играе с своите приятели. Така че усещате се когато. Мисля, че ще път да гледам всеки един от героите. Така че всъщност ще бъде супер яко приятели. Така че не пропускайте всички епизоди с Heroes of Storm. Любо състояние ще бъде. Всички, които обичат тази игра. И аз я обичам. Да играе аз имам един герой. Така че голямо настроение ще бъде. Така че този епизод специално за всички вас. До следващия път. Спомнението на ДС. Голям купа. И очаквайте стримове също време от към тази игра. От моето ще видим акаунт, ви го знаете. И в YouTube ще се промова. И така. Ще видите как усещането да стримате си уникална игра. Даже ще правя клип, така че да. Усещането ще бъде супер яко. Това е от мен. Аз съм Зълк. Пожелавам готино настроение. А да, извършваме с... Моя любим герой, Илидан. Голямо настроение ще бъде. Така че не пропускайте готиното настроение. Ще се скипваме супер готино. За мен е изключително чест, че направих този уникален клип. Този клип обещам. Доста време, така че да. Това е скин на Илидан, така че да, тук е. Ето го. Излежа Илидан. Своето скин, как излежда. Така че ще му види как играе с този скин, по усещането. До следващия път, приятели. Успех и готино настроение. В следващия епизод ще видите. Най-вече ще успеем да минем още малко тази част. Това нещо.
потрава мен. Вече имаме една победа. Ще ли какво ми спадна от първият час, който когато стоиграх тази игра, спадна чест. Да, ще видите какво. И да. Това ще бъде. А в бъдеще може би ще направим Custom King, живи здрави. И да играем заедно един срещу друг. И така. Така отборчета тихо се бъдето. Много е важно да се случи малко повече, да правим още повече, когато видите са за сфера с то. В отношение да... Ако има хора, които играят тази игра, да играем заедно. Ако виж някой да играем и на ранки, от което вече имам всичките герои, така че много настроение ще бъде. За мен е изключително важно да видите какво ще случи. Така че до нови срещи. Супер, за 20 там ще видите самото видео. И голям купон. Важно не разрастать.